Здравейте, приятели! Пълният хидрофобен ефект на аквастатичната фугираща смес се получава след 5 дни. През това време фугите не трябва да се мокрят, нито да се мият с препарати. Нека се уверим в това чрез нашия експеримент. Фугиращата смес независимо от вида и се нанася с гумирана маламашка по цялата повърхност на почките. Това е обикновена фугираща смес, а тези фуги ще запълним с аквастатична фугираща смес. Пълният хидрофобен ефект на аквастатичната смес се постига след около 5 дни, така че ние сме подготвили две абсолютно идентични мостри. Нека сега капнем няколко капки на мострата с обикновена фуга. Капките веднага попиват във фугата. А сега ще повторим същото и с мострата, фугирана с гъвкава аквастатична фугираща смес. Капката се задържа на повърхността и не попива в структурата на фугата. И за да е пълна системата за полагане на почки в бани, в ъглите трябва да положим санитарен силикон. Санитарният силикон се полага във всички разширителни и съединителни фуги, в кухни, бани и тоалетни. Той е еластичен, влагоустойчив и не променя цвета си, а специалната му формула Микропротект предотвратява развитието на микроорганизми. Преди нанасянето, стените на фугите трябва да са чисти и, забележете, сухи, за да се осигури добро сцепление на силикона с ръбовете на плочките. Той се нанася много лесно с пистолет за силикон. Санитарният силикон не може да се боядисва. Той се предлага в цветове на фугиращите смеси. С един флакон може да се покрие дължина от 5 до 13 линейни метра при ширина на фугата 6 мм. Преди нанасянето, стените на фугите трябва да са чисти и, забележете, сухи, за да се осигури добро сцепление на силикона с ръбовете на плочките. След нанасянето силикона се напръсква с сапунена вода и заглажда с подходящ инструмент. Формулата на санитарния силикон не позволява образуването на плесен и мухъл в критичните места в банята.